Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов. От 24 години съм педиатър. През този период съм свидетел на промените в медицинската наука и практика, както и в технологиите и новите начини на комуникация. Благодарение на развитието на комуникацията, днес имам удоволствието и възможността, заедно с колегите, да съм част от проекта на сайта Далечко.bg Интернет училище за родители. Работата ни е посветена на това да даваме компетентна и достоверна медицинска и друга информация относно здравето, правилното отглеждане и възпитание на децата. Доста отдавна, преди 26 години, още като студент станах за първи път баща. И аз като вас, които имате бебе или станете родители, изпитах целия спектър от емоции, свързани с раждането и прибирането на бебето, майка му вкъщи. Беше много вълнуващо и малко плачещо. И за това днес в рамките на следващите 20 минути ще поговоря за новороденото ви бебе. Ще ви разкажа за нормалните му реакции и прояви, минаването от вътреутробния живот към новата, непозната и агресивна среда на външния. Ще ви поговоря за това, което виждате и откривате в бебето си и което поражда въпроси. И се надявам да разсея поне малко притесненията и тревогите, които се пораждат у вас и близките ви, след като вече сте се прибрали от родилния. Накрая ще отговоря на няколко предварително зададени от вас въпроси на страницата на Бечо. Минали са тежките дни и нощи на бременността, минало е и самото раждане. Минало е и стреса, че са ви показали едно синьо-лилаво, покрито с някаква мазна материя, набръчкано малко човече, което при всички положения не е бебе, не е вашето бебе, което сте очаквали. Минала е и еуфорията и почерпите от бащите за раждането на тъй желаното. Но това са вашите преживявания. То преживява бебето ви. След раждането, излизайки от и защитена среда на майчината, детето попада в съвършено различни условия на живот. Заради това му е необходимо време да се приспособи. Случват се някои неща и има някои прояви, които ще ви направят впечатление, понякога ще създадат тревоги и притеснения. Независимо от това, че сте се подготвили, като сте прочели много от информационния океан. И така, едно от първите предизвикателства пред бебето е да запази телесната си температура. Родилната зала е с около 15 градуса по-студена от утробата на майката. Но бебето има специална масна тъкан, която се съдържа в гръбчето и гърдите му и разраждането на която ще му даде допълнителна. Детето се ражда с температура 38 градуса, но скоро след това тя спада до 36 и в следващите часове се стабилизира около 30. Но в първите 6 месеца детето трудно ще контролира температурата си. Затова понякога може да усетите, че то е топло или нослето и ръчичките са му студени. Това не бива да ви притеснява и да мислите, че бебето е болно или понякога има едно преходно покачване на телесната температура до 39 градуса. Нарича се транзиторна треска. Дължи се на това, че децата не получават много течности. Хранят се с коластра, която е с високо съдържание на белтъци и соли. Това състояние не се нуждае от медикаментозно лечение и изчезва за около 3-4 дни. Следващ момент е физиологичното зачервяване на кожата. Детето се ражда с така наречения верник скариоза. Това е един покриващ кожата мастен слой. След първата баня, която обикновено се прави малко в раждането, този слой отпада, кожата става силно зачервена. Дължи се на това, че тя е богато кръвоснабдена с мрежа от кръвоносни съдове, а епидермисът е слабо развит. Тази червенина изчезва за около седмица. При почти всички бебета има и падане на телесното тегло. След прерязването на пътната връв е прекъснат постоянния източник на хранителни вещества от тялото на майката. Бебето получава само по няколко капки коластра при опитите си да засучи от гърдите. Уморено е от родовия акт и първите дни телесното му тегло може да спадне до 3%. Това е физиологично спадане на теглото.
Затова обикновено препоръчваме ранното и по-често поставяне на гърдите, за да намери храната. По-друго ще видите. Кожата на бебето жълтее и бялото на очичките е оцветено в жълто. Това е проява на физиологичната жълтеница на новороденото. Появява се около третия ден след раждането и трае от 1 до 2 седмици. Дължи се на разрушаването на еритроцитите, червените кръвни в собствен живот. Децата в този период може да станат малко по-сънливи, но все пак тя не представлява особен проблем, не се и нуждае от специално лечение. Практиката в родилните отделения беше да се дава леко подсладена водичка, но когато вече сте си вкъщи, не е необходимо да подслаждате водата. Вече сте вкъщи, може да сте каже и че сте спокойни. Потърсили сте се от болничната обстановка, но все още нещо като че ли не ви дава мира и на всяко преобличане оглеждате бебето и се дали всичко му е наред. И всички събрани роднини вкъщи за изписване от болницата чакат да го разгледат, да видят дали си има всичко и най-вече на кого прилича. Да, детето си има всичко. Има си и ръчички, и крачета, и пръстчета, и ушички, и оченца и прилича на себе си. Но въпреки това, бебето не е умален модел на възрастния. Гледайки бебето си, какво ще видим? Да започнем от главичката. Най-простичко казано, черепа на вашето бебе се състои от пластини. Това са 22 кости, които все още не са напълно сраснали помежду си. И между тях има празнини. Причината това да е така е, че бебето трябва по-лесно да премине през твърдия детероден канал. По време на този процес главата му може леко да се удължи, но това е нормално. Те отразява на мозъчното развитие. Всички подутини и натъртвания изчезват още в първите няколко дни или мекият участък на върха на бебешкия череп, мястото, където костите не са сраснали, се нарича фонтанела. Черепната кост няма да срасне напълно поне до 18-тия месец на детето. Така че понякога може да виждате сърдечния пулс под скалпа му. Не се притеснявайте. Не може да нараните неволно фонтанелата. Природата е помислила за това. Но понякога, при по-малко приети течности и вода, тя хлътва. Затова дайте кърма или водичка. Вглеждате се в очичките. Вашето бебе може да не успее да отвори очичките си веднага след раждане. Поради голямото налягане върху главичката по време на преминаването му през детеродния канал, може да се предизвика и изпукване на някое капилярче в окото и да се появят безобидни червени петънца на бялото на оченцето. Но те не се лекуват и минават за около 1-2 седмици. Бебето ви може да се роди и с залепнали клепачи. Има един жълтеникав секрет по клепачи, той пречи на очичките да се отворят. Това е доста често срещано явление и не е сериозно. Стига да бъде правилно третирано от лекар. Вие може да почиствате този секрет с тампонче напоено в преварена вода. Винаги от външния ъгъл на ученцето към вътрешното слето. Естествено, за всяко ученце ще използвате. Понякога новороденото може да ви изглежда леко кривогледо. Всъщност, това го виждат всички, но никой не смее да го изрече на глас или да попита, за да не го обвинят другите, че казва нещо лошо за бебето ми. Обяснението е, че бебето вижда ясно на разстояние около 20 см, а при всяка по-голяма дистанция то не може да фокусира очите едновременно, защото мускулчетата, които променят очната леща, не са развити и мускулите, които движат очните ябълки, както и не съвсем развитата нервна система, която отговаря за синхронизирането движение на очите. Обикновено този проблем изчезва след около месец. Ако обаче и след 6-тия месец това не се променя, за да трябва да се консултирате с специалист. Повечето деца се раждат с сини очи. Всички много се радват, но истинският им цвят се проявява след 6-тия месец.
Друго какво виждаме? Виждаме, някои бебета се раждат с неестествено много коса, а други са напълно плешиви. Както и очите, така и цвета на косата на новороденото не е окончателен. Окосмението по тялото на бебето е напълно нормално явление и скоро след раждането изчезва от само себе си. Свалили сме пелената, време е да обърнем внимание на интересните и любопитни за всички неща. Талиите. У някои новородени, независимо от пола, през първите 3-4 дни се появява бъбване и уплътняване на млечните жлези. Това явление се свързва с хормоните естрогени, които преминават от майката и детето започва собствен синтез на тези хормони. Това нормално състояние се нарича хормонална криза. Млечните жлези могат да достигнат до големина на орех. Състоянието се задържа 1 до 2 седмици. Лечение не се налага. Но това, което трябва да правите е да не се опитвате да мацкате или масажирате гърдичките на бебето. Така може да отворите млечните канали и евентуално да се инфектира млечната. Тогава се появява едно подуване, бяване, болезнено е, децата плачат и вие сте притеснени. Нещо такова се случи. Задължително се обърнете към вашия лекар, преглед и консултация. Пак във връзка с тази хормонална криза, при новородените от женски пол през първите дни след раждането може да се наблюдава наличие на оскъден, прозрачен, виден секрет, който изтича от влагалището. Това състояние е нормално и е свързано с това хормонално въздействие. Много внимателно може да почиствате секрета с тампонче напоено в преварение. При бебетата от мъжки пол през първите дни и седмици след раждането се установява физиологично набъбване на тестисите. Те могат да достигнат до големина на лешник, дори на орех, но не са болезнени. Това набъбване обикновено изчезва към края на първия месец. Нерядко се наблюдава и събиране на течност между обвивките на тестиса, наричани хидроцели. По-често се засяга единия тестис. И това състояние не трябва да буди тревога у вас. Преминава няколко седмици. След това гледаме кожата на бебето. При раждането бебетата са покрити с бяла мазна материя, за която споменах, и тя се нарича верникс. Тя има защитни функции, но след първата баня обикновено отпада. Някои новородени имат по раменете и гърба си малко повече, но финни косъмчета. Нарича се лануго. Тези косъмчета също отпадат за няколко седмици и няма да останат по кожата на детето ви. През първите 2-3 дни след раждането кожата на новороденото е интензивно розова и леко зачервена, мека, пухкава. След това зачервяването постепенно изчезва, започва едно залющване на повърхностния слой. Това може да продължи 1 до 2 седмици и налага специални грижи. И всички новородени се наблюдават едни петна. Това са тъй наречените майчини петна. Представляват малки червеникави, понякога сливащи кожата, най-често в областта на тила, в основата на нослето и сърцето. Майчините петна се състоят от разширени кръвоносни съдове и изчезват до края на първата година след раждането. Не се налага лечение, не се налага и да се притеснявате, ще изчезнат. Има и едни други петна, наречени монголоидни. Те се установяват по-рядко, също не се нуждаят от лечение. По-често се откриват при новородени с по-тъмна кожа. Могат да бъдат големи колкото длан и имат настилено черен цвят. Най-често се виждат по гърба, поясно-кръстовата област и седалището. Те също изчезват в края на първата година, рядко по-късно. Кожата на бебето може да бъде суха и то е характерно не само за преносените деца. Може да се наблюдава и у доносените. Препоръчвам ви след къпане да намазвате кожата с на растителна основа, най-често ойл или зехтин. Преварете го на водна баня, за да мине някакъв процес на стерилизация. Подходяща е и бебешката козметика.
бебешка козметика, която отговаря на кожата на вашето дете. Това може да направите проба. Мазвате малко от препарата върху ръчичката на детето и ако няма зачервяване, този продукт е подходящ за кожата на вашето бебе. Това залющване изчезва обикновено след 2-3 седмици и кожата бива нормален вид. Първите дни след раждането по нослето, бузките и челцето на бебето могат да се наблюдават леко възелчета с белезника жълтеникав цвят. Те представляват изява на свръхсекреция на масни жлези и не налагат третиране с кремове и лекарства. Те минат. Време е да обърнем внимание на топчето. Пътната връв, която е синкаво бяла и влажна при раждането, се отрязва. От нея остава съвсем малка къса част, която след 2 до 4 часа изсъхва и започва. Остатъкът изсъхва и пада сам след около 7 дни. Но вашето бебе не усеща никаква болка от това. То не му създава проблем. Когато се срещнете за първи път с лекаря си и той разгледа вашето бебе, помолете го да ви покаже как да третирате топчето с спирт и пудра. И естествено наблюдавате промяна. Ако има зачервяване, ако има подуване на пъпа, ако появи някаква секреция от него, действително се обърнете към лекаря. Получите най-правилния съвет. Не се опитвайте обаче да ускорите естествения процес на отпадане на пъпния остатък. Много често хората започват да пият топчето по часовниковата стрелка. Може да доведат тези ваши действия до инфекция. Да се заслушаме как диша бебето ви. След първоначалния изблик на плач, много е вероятно да не чувате никакъв звук, защото то е прекалено леко и недоловимо. Понякога бебето е възможно да спре да диша за секунда. Това е нормално явление. След това започва малко по-бързичко. Нямате повод за притеснение. Бебетата дишат неравномерно. Най-често това го усещат майките, особено вечерта, когато бебчето е много тихо. След време може да усетите, че бебето издава някакви странни звуци при дишане. Обикновено дишането е шумно и гъгнещо, а на моменти неравномерно. Бебето диша малко по-често от възрастния, 30 до 40 пъти в минута. Сърдечната му честота също е по-висока в тази възрастен и нормално тя е около 120 до 140 удара в минута. Влияе се от движението, от плача. Това не бива да ви притеснява, че сърчицето му. Погледнем какво отделя бебето, нека да започнем с урината. Тя е бистра. Първите 2-3 дни обаче може да бъде по-тъмна поради повишеното съдържание на пиколи. Те придават един керамидено-червен цвят на урината, който може да видите и по пелените. Това оцветяване не трябва да създава безпокойство у вас. И преминава бързо. Ако не премине, върнете се към вашия лекар за съвет. Упражненията на новороденото представляват тъмнозеленикава, лепкава материя с консистенция на паста за зъби или меклем. Тази материя се натрупва в червата на плода по време на отробния му живот и се нарича мекониум. Количеството е около 100 грама и то се отделя обикновено за 4 дни. През следващите дни, при достатъчно кърма, новороденото започва да изхожда нормалните за него златисто-жълти, с бели топчета в тях изпражнения, които имат. Обикновено броя на изхожданията за денонощие е 4 пъти. Понякога при кърмените бебета може да е и след всяко хранене. Понякога може и различен от този, за който ви споменах. Това не бива да ви притеснява, ако следващите няколко минути ще се опитам да ви разкажа няколко неща, които забелязвате в реакциите на вашето бебе и въпросите, които и аз като родител съм си задавал, най-вероятно си задавате и вие. Те са по отношение на това дали стига храна на бебето и дали бебето е непрекъснато гладно.
Няколко седмици след раждането детето е кълбо от рефлекси. Те са безусловни и ще му помогнат в процеса на адаптация към новите условия. Едни от най-важните се наричат орални автоматизми и имат огромно значение за новородените, доколкото обуславят възможността за сучене и помагат на бебето да намери храната. Няма да ви обременявам с имената им, но при притискане на длънта на бебчето се предизвика отваряне на устичката и обръщане на главата в тази ръчичка. Едно леко почукване по устните води до съкращение на мускулите около устата, което предизвиква устните да се свият и да образуват хоботче. Поглаждането с палец в областта на ъгъла на устата, без да се докоснат устните, предизвиква обръщането на главата към съответната страна и отваряне на устичката като засучене. Това е търсещ рефлекс. Смукателният рефлекс възниква в отговор на дразненето на отвора на устата и се изразява с ритмични смукателни движения. Детето не знае откъде идва храната. Родителите обаче трябва да познават тези безусловни рефлекси и използвайки ги да му помогнат да я. Разбира се, проявяването им не трябва да обърква майките, че детето е непрекъснато гладно. Накрая, вероятно има много други неща, които забелязвате при вашето бебе и вероятно имате много въпроси, на които вали да получите отговор. Имате възможност да ги зададете онлайн на страницата на Dečko.bg и ако не отговоря на тях, нашите сътрудници ще ви отговорят на посочения от вас имейл. В опита ми съм стигнал до един чисто практически извод и ви препоръчвам всички въпроси, които възникват относно здравето и отглеждането на детето ви, да ги записвате на един лист хартия и при срещата си с вашия лекар да му ги зададете. Доверете му се, защото той ще ви отговори по най-правилния начин. Той познава вас, познава детето ви, познава и реакциите на детето ви. Благодаря на всички, които зададоха въпросите си онлайн. Сега ще отговоря на някой от тях. Въпрос от Пекалче. Здравейте! Ето и моя въпрос. Има ли начини, чрез които родителите могат да оценят адекватния прием на храна? Втория въпрос. Според вас, доколко пъти на ден трябва да се изхожда кърмачето? Благодаря за въпросите. На първия въпрос. Много важен въпрос, защото всички се притесняваме за това дали детето ни е нахранено и дали има достатъчно храна. Независимо от начина на хранене, естествен, т.е. само на кърма, смесен или с адаптирано млеко, вие храните бебето си. Но, ако то спи спокойно и издържа 2-3 часа, не проявява признаци за глад, т.е. неспокойствие, търсене да сучи, плач от глад. Запомнете, плаче е късен признак за огладняване. Ако има нормални изхождания на цвят и консистенция, неколкократно дневно, ако детето уринира достатъчно, т.е. сменяте пелените неколкократно дневно, ако наддава на тегло достатъчно за възрастта, вероятно храната му е достатъчна. На втория въпрос. Броя на изхожданията. Броя на изхожданията зависи от много и различни фактори. Вида на хранене на първо място. Естествено, хранените деца, тези, които са само на кърма, те изхождат понякога след всяко хранене. Тези, които са на смесен режим или се хранят с адаптирано млеко, може да имат 1-2 изхождания дневно или на едно изхождане на 2 дни. Това не трябва да ви притеснява, ако няма никакъв част, които се изявява. Например, плач, подуване на коренчето. Има ли нещо, което да ви притесни по отношение на изхожданията? Задължително се вашия лекар и се консултирайте с него. Надявам се да отговорих. Следващ въпрос. Керина. Здравейте. И аз имам 2 въпроса. Кога да къпем бебето? Преди или след хранене? Как да къпем бебето преди да му е паднало пъпчето? Това ме притеснява най-много.
Благодаря на Керина. Всички родители се притесняват за пъпчето на бебето и когато аз лично съм къпал моите деца в 8:30. След банята съм ги оставял голички и те се радваха много. Естествено за 10 минути. След това следва обличане и е станало време за хранене. След храненето, лото и сън. Съветвам ви да не къпете бебето веднага след хранене. Това може да доведе до повръщане от процедурите при къпане. А и от храненето бебето се уморява и в повечето случаи заспива. Банята е част и от процедурите по закаляване. Е хубаво детето да се наслаждава на това. По отношение на пъпчето и къпането. Важно е да успеем да запазим пъпчето сухичко, но дори и да се намокри, това не е сериозен проблем. Ако се намокри, подсушете го. Третирайте го с спирт, а при нужда и с антибактериална пудра. И няма да има проблем. Споменах одеве. Поискайте от вашия лекар при първото му посещение да ви покаже как да обработвате пъпчето. Дори и след като падне, се старайте да не го мокрите и го обработвайте още няколко дни, за да зарасне пъпната раничка съвсем. Много често ми задават въпроса дали да използваме лепенки, които да слагаме на пъпа преди баня. Моят опит показва, че лепенките по-скоро създават проблем. И те проблемите всъщност са два. Първият е, че много често в родилния дом, след като пъпната връз се завърже с конците, се защипва с една щипка, която е достатъчно. И когато залепите лепенката върху щипката, при отлепването й може неволно да дръпнете тази щипка и да създадете проблем. А от друга страна, при отлепенето, кожата, върху която е била залепена лепенката, обикновено се разранява и възстановяването й е малко по-трудно. Разранената кожа обикновено е входна врата за някаква инфекция. Така че опита ми показва, не използвайте лепенките. Нещо, с което може да си помогнете, е да сложите вашата ръка върху пъпа, а таткото да полива пепчо с вода. Така ще успеете да го. Или сложете една от дрежките или пелените, които сваляте върху пъпа, сложете си ръката отгоре, пак ще успеете да запазите пъпчето сухо. Надявам се да отговорих. Следващ въпрос от Данито 14. Благодаря на Дани за въпроса, ще ви го прочита. Здравейте и от мен. Имам момченце и е вече на 5 месеца. Но още от втория месец започна да спи по корем. През деня даже не иска и в леглото. Само в количката. Питам се да го обърна по гръб, след като е спал, но той се буди и започва да реве, докато не го обърна обратно. Може ли да се появи някакъв здравен проблем, като спи по корем, и ако да, как да го отуча да спи по този начин? Благодаря предварително. Благодаря, Дани, за въпроса. Интересен въпрос е, странен въпрос е. Повечето от децата, от бебетата, нормално спят по гръб с вдигнати нагоре ръчици. Това обикновено значи, че няма проблем при дете. Вашето бебе си е намерило този начин на спане. Както вие споменавате, вече 5. Втория до петия, 3. Това до сега не му е създало някакъв проблем. Няма и да му създаде. Хубаво е обаче, когато бебето ви е болничко, кашля или има някакъв възпалителен процес, да го наблюдавате малко по-внимателно. Защото при кашлицата и при тази поза, евентуално може да аспирира или да повърне.
Затова в такива ситуации, както и ако го прехраните, като си натисне коренчето, също може да повърне. Затова в такива ситуации наблюдавайте бебчо. Иначе може да се справите и с това да го обърнете и то да се спят, както спят повечето деца. Това изисква от вас доста търпение, доста битост, доста постоянство и естествено да се въоръжите с идеята, че трябва да издържите няколко дни плач. Това, че спи в количката, вероятно е във връзка с това, че така е свикнал. Да го люляте или да го возите. Постоянство ще може да откажете и това. В тази връзка един такъв съвет. Не поставяйте детето между вас с баща му. Опитайте се да изградите някакъв навик на детето и в неговото легло. И не го оставяйте при вас. Много бързо свикват на това и много дълго време няма да може да ги върнете обратно. Опитвайте. И вероятно ще намерите начин. И ще успеете да го обърнете. Да, естествено, то в началото ще плаче, но времето ще свикне. Надявам се да бях поне малко полезен. Следващ въпрос. Мирела. Здравейте! Искам да попитам какви скринингови изследвания се правят на новороденото в родилния дом. Благодаря. Благодаря на Мирела за въпроса. Много години в България е въведен така наречен масов генетичен скрининг на родените. Той се прави на всички новородени, с цел да бъдат открити на време първите 2-3 седмици след раждането, дечица с лечима генетична или вродена негенетична болест. Целта на скрининга е започване на временно лечение и напълно предотвратяване на появата на необратими увреждания, които най-често са свързани с тежко умствено изоставане. В момента в България се изследват всички новородени, всички, за 3 лечими вродени болести. Това са фенилкетонурия, надбъбречна хиперплазия и вроден хипотиреоидизъм. За трите болести се използва един и същи биологичен метод. Това са кръвни капки, взети върху специална филтра. Кръвните проби се вземат от петичката на бебето между 3-я и 5-я ден след раждане. Това, ако видите, че на бебчо на петичка е на лепенка, да знаете, че това е, защото са му направени тези. Ако се намерят отклонения от резултатите, реалните резултати, в зависимост от степента на отклонението се започва едно проследяване и изследване на детето. По-ниските отклонения, лабораториите, които изследват за тези, пращат писмо до родилните заведения и те издирват родителите след 2 седмици да се направи повторно изследване. При високите отклонения от нормите за възраст, незабавно се изпраща до родилното заведение писмен или по телефона резултат и незабавна покана за постъпване в цел за изясняване на състоянието, почване на лечение, ако такова се налага. Семейството се издирва и по телефона. Не се притеснявайте, ако се обадят. Това се прави, за да може максимално да предотвратим късните прояви на болестите. Фенилкетонурията е наследствено генетично заболяване, при което е нарушена обмяната на аминокиселина, фенилаланин. Ако то не се лекува, с лечебна и диета бедна на фенилаланин, последният се натрупва в органите, а след 3-4 седмици натрупания фенилаланин уврежда мозъка и води до тежко и необратимо. По-късните стадии, 3-4 месец, включително и до неврологични симптоми.
Но това състояние при навременно и адекватно лечение, бебето се развива нормално. Следващото също е наследствено и генетично заболяване. Надбъбречната хиперплазия. Нарушена е обмяната на половите хормони в надбъбречната жлеза. Нелекувани деца в повечето случаи са засегнати първичните и вторичните полови белези и възможността за репродукция. Наблюдават се и различни по степен разстройства на обмяната. Роденият хипотиреоидизъм в над 95% случаите не е наследствена генетика. Рискът за повторение при следваща бременност е нисък, под 1 на 25. Заболяването е нарушено производство на хормона на щитната жлеза тироксин. Ако лечението не започне преди 2-3 седмици след раждането, започва обикновено навременното и адекватно започнато лечение води до нормално развитие. Надявам се да отговорих на въпроса ви. Следващ въпрос от Марина. Доколко трябва да позволяваме на бабите да се бъркат в грижите за бебето в първите дни от престоя му вкъщи? Благодаря на Марина за този интересен въпрос. Хубаво е да имаме баби под ръка, особено в първите дни. Наистина всички са при вас в този момент. Баби, лели, дядовците също. И в този момент, вероятно, започват да ви дават много съвети. Всяка родилка е в едно особено състояние, понякога и след рода. Това обаче не се отчита от тях. Питват се и дават наистина много съвети. Както казваше съпругата ми, те са добре. Понякога ще се вслушате в тях, понякога не забравяйте обаче, че детето е ваше. То не е на бабите. Да, те ще ви помагат и ще ви помагат много. Ще се перат, ще чистят, ще ви оставят възможността вие да почивате. Когато бебето спи, между другото, лягайте и почивайте и вие. Няма как да избегнете. Има съответните разлики. Дали бабата е майка ви или е кървата. Но отчетете факта, че те искат да ви помогнат. Те искат да направят всичко възможно вашето дете и тяхно внуче да се чувстват. Вие да се чувствате добре. Проявете вие разбиране. Знам, че е трудно, знам, че не винаги се постига. Понякога може да размените и някоя по-остра. Но гледайте положително. Възлагайте им задачи, които те да вършат. Доволни са на това, защото в отглеждането на дете. Когато става въпрос обаче за някакъв проблем, възникнал при бебето, задължително говорете с вас. Не разчитайте само на съветите на бабите или на съседите. Следващ въпрос. Иван. Много се радвам, че има и татковци, които съвсем съзнателно искат да участват в дискусията. Какъв е въпросът на Иван? Как да бъда полезен в грижите за бебето? Знам, че в първите дни ще се съберат и баби и лели да помагат, но ми се иска и аз да имам участие. Благодаря на Иван. Благодаря на татковците, които си мислят същото и които вероятно са изправени през същите проблеми. Скъпи Иване, след като мама и бебето се приберат в къщи, таткото, от опит го казвам, става малко настрани от цялата. Верно е, че мъжете имаме други функции. Това, с което обаче абсолютно можем да помогнем, проявим изключително разбиране
за състоянието на за това, че тя, като майка, цялата ѝ мисъл е насочена към дете. Има много поговорки българския народ, но вие може да участвате много. Включително много можете да бъдете полезен и по този начин ще дадете възможност на съпругата ви да си почине. Грижите са много, грижите са нощни, притесненията са денонощни. Но какво може да правите? Естествено и не може да го кърмите бебето. Но той е на различен режим на хранене, може да отмените съпругата си в храненето на детето. Абсолютно задължително е да участвате във всички процедури, свързани с банята, с къпането. Съвсем спокойно може да сложите детето си при вас, да му говорите, да му пеете, да му разказвате разни неща, независимо, че той е бебе и едва ли разбира всичко. То усеща вашите вибрации, усеща гласа ви, усеща загрижеността ви и любовта, която имате и му предавате. Разбира се, когато трябва да се купи нещо или да се свърши нещо, съвсем спокойно може да участвате и в тези. Знаете ли, мислил съм си, ние българите сме малко странни. Разделяме домакинската работа, едва ли не. Всъщност не я разделяме, тя е само женска. Но не мисля, че е така. Помагайки в къщи, в домакинството, за всяко едно нещо, колкото и дребно да е то, вие давате възможност на съпругата ви да бъде спокойна, да си почива. Подкрепяйте я. Да, на следващия ден може би отивате на работа, вероятно сте изкарали и безсънна нощ. Но радостта, която всеки един родител изпитва от раждането и отглеждането на детето си е тези безсънни нощи, тези грижи за детето или за съпругата ви, те ще ви бъдат върнати. Няма рецепта за това. Няма и правила. Всяко едно семейство си има неговия начин на живот, той е коренно различен от начина на живот. Но когато проявявате разбиране, участвате във всяка една дейност по отглеждането на детето, това е вашия принос. Благодаря ви за тези въпроси. Още един въпрос ми беше зададен от Патка. Трябва ли да изтисквам гърдичките на бебето? Мисля, че в началото на това, което ви разказвах, отговорих, но ще повторя. Никога не изтисквайте, не мачкайте, не масажирайте подутите гърдички на новороденото. Това може да доведе само до проблеми. Може да доведе до възпаление, до отит и до третиране с апарати и медикаменти. Никога, повтарям го, никога не гърдичките на бебето. Следващ въпрос, който много често ми задават родителите още при първото посетилния дом е: трябва ли да слагам сол във водата за къпане? Такъв въпрос е задала и Мирела, друга Мирела. Знаете ли, на времето древните египтяни са използвали за балсамиране. Много пъти също това слагане на сол, къпането на бебето с яйца и разни други обикновено са предложения от страна на... Много често съм разговарял с тях. Идеята да разбера каква е причината за действие. Отговорите общо взето са два. Първият е да не мирише бебето, като порасне. Общо взето това е един... Ще опитам да ви обясня защо. Първо, потните жлези
и всички жлези с външна секреция се развиват около третия месец от раждането. Така че идеята, евентуално тези потни жлези и бебето да не се изпотява, нямат абсолютно никакво основание. Кожата на бебето е един много сериозен орган, понеже е с най-голяма повърхност, участва много активно в много и най-различни и метаболизми. Всеки човек има неговата си обмяна. Кожата е част и от обмяната на веществата. Така че каквито и мерки специално по отношение на солта да се използват, няма да доведат до правилната промяна. Това е едната им теория. Другата теория на бабите е, още повече, че влизаме в есенно-зимния сезон, е слагаме сол във водата за къпане, за да може да загряваме бебето, понеже вънка е зима. Това също няма абсолютно никакви за мен. Бих ви споменал даже, че оптималната температура за отглеждане на детето в стаята е около 20-22 градуса. Никакво значение няма, че вън е зима, ако вътре. Така или иначе не го отглеждаме бебето вънка, но отглеждаме го в стая. И вие ще забележите, както и аз като родител забелязах, че децата се чувстват много по-добре на по-хладно. Така че съвета ми е, не затопляйте повече, защото бебето е малко и може да се разболее. Децата не се разболяват от това, че са изложени на нормални температури. Децата в повечето случаи се разболяват от това, че правят контакт с някой въздух, който е болен, хремав или кашлен. Това не допускайте болни хора да бъдат при вас, във вашия дом, не само в стаята при бебето. Защото обикновено инфекциите са въздушно-капкови. При отварянето и затварянето на вратите, вирусите са почти навсякъде из къщата. Няма да помогне осоляването нито за изтощаването, нито за загаването и за разболяването. Не слагайте сол във водата за къпане. Не използвайте и яйца за къпане на косички, бъде някакви си други. Надявам се, че отговорих и на този въпрос. Ако имате други въпроси, вие наистина може да ги. Нашите сътрудници в рамките на 24 до 48 часа говорят на поставените ви въпроси, като ви изпратят имейл. Благодаря ви за времето, което отделихте, за да бъдем заедно. Надявам се да съм ви бил полезен, поне с малко. Пожелавам ви приятна вечер, спокойствие и сигурност във вашите усилия за отглеждането на детето. Още веднъж приятна вечер.